Здравейте, днес в канала... Да. Приго камело! Да, добре. Отлично. Bueno. Приго камело! Да, bueno. Тъкмо щях да ви кажа, че ще експлодира бутилката, но моя приятел просто я... Да, и двете се разбиха. Добре, бай. Да, пак ли ще го направиш, бе? Добре. Добре, това момче ще направи така, че бутилката да гръмне. Направи да има пара. Направи да има пара. Знаеш как? Да ти показвам ли лицето, батко? Не. Добре, ще видим когато го направим. Добре, направено! Юпи! Сега, готови ли сте? Само да не фръкте към нас! Моля те! Пара, има ли пара? Не! Еми да, това е нашата експлозия! Ари, бай! Чао!